Здравейте, приятели! Ние сме пред Кулата Мордо, пред община Варна. С мен е Здравко. Той е основен член, председател на Велоклуб Устрем, един от варненските велосипедни клубове, които доста години се бореха за това Варна да има своето място, т.е. велоалеите да имат своето място във Варна. Той ми даде днес колелото, което карам, за да не правя грешката от Бургас. В момента съм сесто този спринт. Мисля, че това е най-доброто колело, което съм карал от всичките пъти, когато не си карам моето колело. Здравейте всички! Ще ви пусна линкове към тяхната страница в Facebook, за да видите какво се правят. А в момента днес Здравко ще е моя гид и с велосипедните алеи на Варна. Не само, ще ми покаже както добрите, така и лошите примери и ще ми разкаже какво се случва. Едно интро и се връщаме на велоалеите. Иначе ужасно хладно на мокро, ме казвам, дори... Мерси! Дори не можеш да завиш на неговата мокро, толкова е хладно. Да, предполагам. Ето сега имаме интересно... Скокче, да, байкпарк. Навръщане ще го взема, по-добре. Тук се спускаш, има първо малка бабуна, после голяма е малка. А, това е за загрявка, да. Сега ето ги кочетата, които според мен са много опасни. Но и говорим, че някои от тях, много от тях са без капачки и са с остра лове така. Ако има... Изяждат от габарита на алеята, те ги сложат допълнително. Да, първо габарита го изяждаме. Мен по-скоро проблема ми е, че както е там точно в началото на камиона, вече има блъснато колче, което стърчи навътре. Надолу има много по-лег на редоната част. Да. Това е още по-голям проблем. Айде тук да кажем, че ще свикнеш да не караш натам, нали, само в някакъв инцидент. Ако закачиш педала, не дай Боже, или ако се срежеш, примерно, тук връзките под капачката, може да бъде прекрасен. Лимбо с колело правил ли си? А? Лимбо с колело правил. Така, трябва малко да предвидим, но очаквам колело. До тук, нали така. Не бях готов за този завой. Ето виж тук как са разделени двете, пешеходната и велосипедната пътека, а тук са. Да, а тук са една върху друга. Еми, хубаво, виж как се постарай да покажа добре и лошия пример. Да, на едно кръстовище. Ти водиш. Аз вода. Аз познавам част от Варна, имам приятели тук, както видя, но с... по-скоро познавам по-крайбрежната част от Варна, по-нагоре към по-жилищните квартали, не съм ходил чак толкова много. Ами там, понеже между боковите пространства и така нататък, цялото са по-широки, самите пространства и цяло. Там няма такива извращения. Тук завоя много опасен. Да, то тук се вижда, че продължаваме да нямаме тротуар и нямаме и видимост. Да. Само... Единствено може да на целия свят имаш неравни стили там. Там ще се край на велоалеята, както да ходите, нали? Чертичките и червеното, това си го измисля. Аз мисля, че няма такава маркировка. Няма такава маркировка, никъде не съм виждал. Нито в България, нито по света, нито по учебниците. Понеже ставаше спор последните години в София с всички тия подлези, да подходим логично. Велоалеята влиза в подлез. На подлеза няма пешеходен подлез. После тия маунтинбайкерите, що слизат по стълбите с колелата, без да ги бутат.
Що ги стимулирал всякак за това? Що ги стимулирате да го правят това? Няма знак, велолеята директно в подлез. Даже тук не виждам обезопасяване. Тук е отива на рамките за детските колички. Направо ли сте? Да, там почва велолеята. Просто почва. Нищото. Да. А, да, видях. Трябва да прескочим едно бордюрченце. Но надолу пак има. Изпъна ли се добре, ама... Но стигнем до спирка и какво правим? Не, то на това кръстовище, особено в обратната посока, ти си в насрещното, откъдето и да го погледнеш, да. И се чуеш какви химии да направиш. Предвичането го направиш добре, но виж как какво става за нас. Горе. Да. Тук имаме някакви здравни решения, а тук е решението. Виж някакво разпишва, че къде оставаме? Няма, това е. За порен. Така са стрелките, изглежда, че велосипедистът трябва да стане пешеходец, за да мине. Не, велосипедистът трябва да боснат пешеходец, аз така не разбира. Ето ви, велосипеда, мених през пешеходец. Който трябва да е легнал на земята, накрая. Това хора, пишете интерпретации на тази маркировка. Дали велосипедиста трябва да стане пешеходец, дали трябва да го блъсне или нещо друго, което не сме разбрали. Може и да мине през него, може и това да означава. Там една линия, която мисля, че показва къде точно трябва. Ама той трябва да легне на страни. Той и пешеходец има своята роля. Екстра сме. Не, тук трябва да си бутаме и така. Спираш, буташ 5 метра и продължаваш да караш. Ами, така го разбереш. Нагоре ли? Това, което си нямаме на този знак, в част от западните държави, имат версия на този знак с черта между тях и без черта. Нямаме двете, нашите всичките са с черта и означават едно и също нещо. При тях, когато е с черта, значи велосипедната и пешеходната зона са отделени, а когато са без черта, са общи. И по принцип, другия вариант, който е без... Другия вариант, който са без черта, е пешеходеца да е върху велосипедиста, което би трябвало да подсказва, че пешеходеца е с предимство. На къде сме? Направо на спирка, сега сме върна. Добре. А та нямаше да я намеря сам. Лица тук пак. Горичката, металната горичка от знаците остава. Насякъде. Насякъде, да. В принцип е достатъчно да бъде нарисувано долу знака, не е нужно да е. Това е предостатъчно. Така, вие нямате много сняг, но... Да. И какво пробва в Лондон, нали да няма сняг? Така. При градовете, в които нали, има по-обилен снеговалеж, не се разчита много на маркировката само, да. Пък отделно поддръжката на маркировката е по-скъпа или по-бавна, да. Еми знака го слагаш и той си стои там 5-6 години. Докато тази боя трябва всяко лято да я пребоядисваш. Те знаците стареят, в принцип. Е, да, но пак... Това боята е много по-ефтино решение. Сега вярваме, че плащаш някой да нанесе, ама...
Айде, буди. Чакай малко. Тук велоалеята... Не. Велосипедната алея става велосипедна пътека и аз ако продължа по нея... Где-то оранжево сметка? Не. Това ти е квадрат, значи е велосипедна. Пешеходните са с правоъгълници. Това е М9 маркировка. Ага. Това е М81, тъй наречената зебра. А М82 са правоъгълници и те се слагат на кръстовище със светофар. През подлез ли минава? А тя от другата страна ли е леят? От другата страна ли е леят? Да. Ей, гати. В София не съм минал с колелото през подлез от 3-4 години. Тук ще ме накараш. Тук ще ме накараш през подлез да мина. Какъв гид си избрах. Смятай, че и от хоризонта безкрощаха чайките и с него си влязаха в към канала. Да се съобразява с всяка бутка, с всеки хладилник, с всяка лавка.